Искате ли да имате по-силни рапични растения от самото начало? Ако искате да осигурите отличен старт на културата, заложете на инсектицидно третиране с Buteo Start, за да разгърнете пълния потенциал на вашите семена. Това третиране на семената предпазва младите растения от най-вредните насекоми, с мощно действие срещу неприятелите рапична бълха и зелева муха. Buteo Start е иновативен продукт, вдъхновен от естествено срещащи се в природата съставки. Той осигурява на растенията системна защита от самото начало до трети лист на културата. Като производител вие получавате защитени семена и дружно поникване на културата. Устойчив контрол на ключови вредители благодарение на високата ефикасност на Buteo Start. Безопасен за полезните насекоми. Освободете силата на вашите семена с Buteo Start, за да дадете на вашата култура най-добрия шанс за успех. За повече информация се свържете с търговските представители на Bayer.